Много мощен нов инструмент в модула за търсене в реперториума е търсенето не само по индивидуални лекарства, а и търсене по групи, като например царства и семейства. Ако натиснем лупичката отдясно на бутон лекарства, ще се отвори списък, от който да изберем лекарство по неговото име. Но ако натисна в същото прозорче групи, ще се отворят различни групи лекарства. Ако се интересувам от това, какви страхове, например, има в група паяци, мога в полето филтър да напиша Spiders и така ще се отворят 7 групи с паяци. Избирам едната от групите и веднага ми се показват всички лекарства от тази група в дясно. Ако напиша горе в полето за търсене Fear, ще се покажат рубрики, които са само в групата на паяците и са свързани с страх. Виждаме, че името на групата паяци се появява в полето лекарства в сложни скоби и ако знаем на английски името на групата, можем просто да го изпишем тук в това поле с такива скоби. Или пък да стигнем до групата, както показахме току-що през лупичката. В това поле може да се комбинират групи. Какво значи това? Можем да добавим втора група в това поле. Например, змии. И така ще се покажат рубрики, свързани с страх, в тези две групи от лекарства.